Обаче ми се вижда това доста по-леко от моите. Ами тук от едно време от млад конструктор, дето са ги правили. Да, аз се сетих и търсих, мисля да търсим друга такъв магазин. А другия джойстик за какво? Ами тя апаратура самоделка моя. И ползвам само газ и такова. Директно. Знаеш ли как мога да преправим дистанционното, понеже на 40 МГц, да го направим на 40.86?